Не, то се завърта само. Нещо прекъсва да го. Здравейте, приятели! Днес ще ходим на Златица отново да тестваме новото колело Drag Radian, което съвсем скоро взехме и на него ще му правим байк чек. Къде е? Сме го вързали тук. Момента е 7 часа сутринта, понеже трябва да попътувам малко повече до Златица. Така че надявам се останете до края на клипа, защото ще разберете кога ще бъде и байк чека. Вече пристигнахме. Тук съм. Къде е машината, която днес ще тестваме. Най-накрая трябва да направим байк чек, но ще видим кога ще е байк чека. Всичко е на лице. Сега е време да се оправя. Тук караме. Драга малко го настроиваме. Какво става, Роберто? Нещо? Да покараме малко тия кенефи. Чичо си боян, бе, за архива, че утре мога ме бутне трамвай. Няма как Как бе? Вече съм на възраст. Не си толкова на възраст. 55 съм, братле. Така, днеска има яко хора. Като цяло се образува бая яко каране днес. Защото е и сухо, от доста време не е било. Това нашия съм мъчи така. Иска да прави тюблес без боза. Кой няма боза, бе, джот? Я фанеш само. Обратно. Не, то се завърта само. Аре, механик. Ма снимай си го. Така ли? Да. Кюнеца! GoPro това те влиза вътре. Давай, механик. Ма излезнал, не е излезнал, помпай. Тук е излезнал. И тук излезна. Стига, че се разплете. Леле.
Да, пак ще шна. Добре ли си? Всичко е наред, да. Сор. Айде. Да. Къде е драгчето? Скоро ще направим байкчек на машината. Май трябва малко. Айде бе, заварим. Кеф, а? Заварим.
Как върви карането днес? Какво му кажеш? Ще много готов. Си готин. Правих 3 изпускания без капла. С пукната гума. Сега си караме така. Опа, драга. Кефе цена, драга. Това кое е размер? Добре, дизайн. Драга е топ. Просто взето си карам. Що е платян колета? Какво да правя? В цяло, драга, съм учудващо из мен. Бая добре пляка. Подиеча навсякъде. Особено като правим патрончето, направим телеметрика. Всичко е точно. Роберто настъпва. Ще го оставям на средата вата с този драк, къде си го купил. Сега колелото е хубаво, ама той шофьора вата като си е бавен. Да, той шофьор е слаб, затова Роберто тренира. Не. Няма, той се чува. Заблуда за противник. Не, наистина базикаме се, обжето. Само за флоу. Обжето се забавляваме. Кара се. Окей. Мятай го, дай. Тук през скалата го дърпаше. Брат, колелото ми не работи, отдаде подкача е така, нали? И така, приятели, общо взето, днес карането много добре. Драга просто е брутален, на DHL карахме.
на джангота, мангота, където е просто влиза както той си знае и просто залепва. Къде? Сега може да чуем от на Роберто звяра. Звяра. Някакво котенце ми умука там. Да. Така, благодаря, че сте останали тук на клипа и да имам някакъв микрофон, пробвам днес. Благодаря, че останали тук да клипа. Влезте, харесайте го, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала. Може да използвате моите промокодове в Endurance и в NoSway, да спестите 10% от вашата отстъпка. Така е шампиона. Отивам ли отзад, а? Какво се чува, Роберто? Не беше ли с толкова? Нещо прекъсва да гледам. Да, така че ако ви е харесал клипа, ударете един лайк.